тази информация. Сега отиваме директно към Анастасия Стойчева, синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология. Анастасия, здравей и радвам се да те видя. Надявам се връзката ни да е добра. И да започваме с графиките, които сте ни подготвили по отношение на времето, което ни очаква. Сутринта започнахме с обобщение, преповтаряне на информацията за градушките, щетите и така нататък. Чакат ли ни нови такива природни явления? Здравейте. Да, влизаме в период, в който тези явления ще са по-често. Пролетно-летния сезон е характерен в нашата страна с такива явления. Сутрин има повече слънце, следобедните часове с развитието на купесто-дъждовна облачност падат краткотрайни интензивни валежи. За съжаление, когато това се случва по преминаващ студен атмосферен фронт, е свързано и с градушки и усилване на вятъра. Ако трябва да посочим напред в седмицата, в която има и много празнични дни, трябва да отбележим, че дните от четвъртък до края на седмицата и в началото на следващата ще бъдат наистина с доста динамично време. Често ще има валежи в страната ни. В отделни дни те ще са и по-значителни като количество, а температурите около климатичните норми най-хладно ще е в... Можем ли да възстановим връзката... Уважаеми зрители, то не е при вас ангажимента, а при колегите. Уважаеми колеги, исках да кажа, ако можем да пренаберем отново Анастасия Стойчева, очевидно някой извънна по телефона и връзката прекъсна по Viber. Ще ни чакат още такива природни явления, очевидно. Нестабилно време в старта на великденските празници. Имаме ли връзка, колеги? Да. Да. Продължете до там, докъдето стигнахте. Очакват ни, динамично време ни очаква, въпреки че градусите се стабилизират, гледам 19, 17, 21 градуса. Къде обаче ще има наистина опасност от проливни дъждове, грамотевични бури, градушки? Тези явления се уточняват в краткосрочната прогноза, затова ще помоля, когато решите да излизате в планината или да пътувате в този ден, обръщайте внимание на краткосрочната прогноза, където изрично ще са посочени районите, в които очакваме по-интензивни явления. Между другото, днес, ако тук в Западна България е слънчево и доста приятно, на изток е облачно времето, там следобедните часове ще превалява дъжд. Следобедните часове и на Централна България днес очакваме да се развие купесто-дъждовна облачност, на Родопите също, дори и да прегърми. В следващите дни обаче, от четвъртък, както казахме, по-динамична атмосферата над страната, тогава ще има и по-чести валежи. Температурите най-често между 17 и 22 градуса, 23, т.е. около 20 градуса. Сутрешните температури също не много ниски, така че ако става дума за слъни и в този период няма от какво да Добре. Се страхува. Анастасия, ако може конкретно да погледнем вече към уикенда. Събота, неделя, Великден всъщност, когато посрещаме, връх Великден е неделя, а понеделник е 6 май, Гергьов ден. Там какво време ни очаква? Дали ще са възможни събирания навън, разходки с природата, пролете? Да, преди... Ай, не ни издържа връзката. Пак нещо се случва. Пак не можем да осъществим до край този разговор с Анастасия. Колеги, имаме ли възможност? Гледам, че 11.54. Ако имаме възможност в последната една минута да възстановим тази връзка и да ни каже Анастасия конкретно за събота, неделя и понеделник. Това, което ни вълнува. Много хора ще пътуват също. Дори по телефона да я включим не е проблем. Просто да завършим чисто като информация за зрителите. Нека да я получат. Имаме ли връзка? Анастасия, чуваш ли ме? Чувам, да. Моля те, нищо, че сме така без камера. Ти се и появи. Просто бързичко в рамките на минута, понеже сме и на финала на предаването. Не. Събота, неделя и понеделник. Ако излизате навън, нека това да е в часовете преди обяд. Към обяд вече ще с развитие на купесто-дъждовна облачност. Отново ще има много, е повишена вероятността да има валежи. Грамотевична дейност също. Така че ако излизате навън в планината, задължително имайте предвид и това.
Благодарим ти много още веднъж. Макар и с тези трудности, успяхме да дадем важната информация за прогнозата за времето. Благодарение на теб, Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. Уважаеми зрители, 11.55, така поставяме финала на днешното издание на Твоя ден. Утре обаче ви очакваме отново точно в 9. Хубав и спокоен да е старта на новата работна седмица, която ще е по-кратка от обикновено, защото се задават най-светлите празници, великденските. Thank you.